Здравейте, аз съм Ели от английски с Ели, а това е поредицата английски на практика. Днес ще видите колко много неща зависят от един толкова безобиден на първо четене глагол. Става дума за глаголът be, или с други думи глаголът съм. Може би ще се изненадате, но този малък глагол е в основата на всичко в английския. Без него не можем нито да се представим, нито да се опишем кои сме, нито да кажем как се чувстваме. Най-голямата особеност на глагола е, че той се променя в зависимост от това кой говори. Ако кажем аз съм, това е I am. Ти си, you are. Той, тя, то е he, she, it, is. Ние сме, we are. Вие сте, you are. Те са, they are. Те, че глагола be има три форми в сегашно време. Am, is, are. Но има и още една четвърта форма. Това е основната му форма be. Използваме в такива ситуации. След can, must, should и други модални глаголи. You should be careful. Трябва да си внимателен. You should be careful. Ти трябва да си внимателен. Трябва чисто и просто да си внимателен. Но това изречение е различно от you are careful. Ти си внимателен. You are careful. Ти си внимателен. Използваме го и след частичката to. I want to be a teacher. Искам да бъда учител. I want to be. Искам да бъда. Това изречение е различно от изречението I am a teacher. Аз съм учител. I like to be here. Харесва ми да съм тук. Харесва ми да бъда тук. Това изречение обаче е различно от I'm here. Аз съм тук. Защо глаголът be е толкова различен? Повечето английски глаголи, ако не и всичките, имат само две форми в сегашно време. Например, глаголът ям, което на английски е eat, а в той тято се превръща в eats. Или глаголът play, играя. За той тято се превръща в plays. Но глаголът be има цели 4 различни форми в сегашно време. Am, is, are, be. Това го прави единствения английски глагол, който прилича на нашите български глаголи. На български казваме аз ям, ти ядеш, той яде, ние ядем, вие ядете, те ядат. Виждате, ние имаме по 6 форми за всеки глагол, а в английския това важи само за този единствен глагол съм. И там формите са само 4. Друга особеност. Глаголът be е хем глагол, хем и помощен глагол. В примера I am happy. Аз съм щастлив. Тук той играе ролята на глагол. Но може и да помага и на други глаголи, както е в случая, когато образуваме сегашно продължително време. I'm studying. Аз уча, но се има предвид уча сега в момента. She is reading. Тя чете. Има се предвид, че чете сега в момента. Тези особености превръщат глагола be в нещо като сърцето на английския. Без него много изречения няма да съществуват и не биха могли. Той е като един супергерой в английския. Прави неща, които другите глаголи просто не могат. И ако го разберете, половината английски вече е в краката ви. Хайде да пробваме нещо заедно. Ще ви покажа няколко изречения, а ви изберете коя форма на глагола be е правилната. Готови ли сте? Да започваме! Упражнението за днес е да поставите глагола be. Ето и първото изречение. Ако можете да си го преведете, чудесно. Ако обаче не можете, ето го и малкият трик. Само като видите, че започва с she,
трябва да ви светне, че ползваме she is. И верният отговор е подточка А. She is a teacher. Превеждаме го. Тя е учителка. Второто изречение. Виждаме, че започва с I. Това е аз. И как казвахме? I am. Следователно, директно търсим в отговорите подточка C. I am happy today. Аз съм щастлив днес. Третото изречение. We, празно място, friends. Виждаме, че изречението започва с we. Директно казваме we are. Спрягаме глагола be, като кажем we are. И съответно верният отговор е подточка B. We are friends. Ние сме приятели. Това е всичко за днес. Ако ви хареса този урок, има още десетки като него в програмата Английски Step by Step. И ако искате да продължавате да учите английски по този начин, с логика, практика и яснота, новата група в английски Step by Step стартира на 10 януари. Програмата вече помогна на над 300 курсисти да подредят знанията си, да разберат логиката на езика и да започнат да говорят по-уверено и естествено. Всичко за предстоящия старт на програмата може да откриете на линка, изписан на вашите екрани.